косоти, които днес моите приятели от Аякс ми подариха. Аплодисменти за всички, които направиха нашето коледно дърво и нашето събиране колко е истинско, ухабно и вкусно. Ути Бъчваров, ще раздаваме ли още бръвки? Как? Те не започнат и да се раздават, така че от тук нататък сервираме коледно дърво тук на площада, изготвено на страхотни мръвки. Моля ви, не се притеснявайте, ще има за абсолютно всички. Руси има ли готови шишове? Давай! Имат ли черен пипер тези мръвчици, Ути? Имат черно пиперче. Най-накрая слагаме сумчица. Те хората вече разбраха колко е важно да не пресоляваме месото, да не го препичаме, да му сложим сол след това, малко масълце, сехтинче или олио, да го намачкаме и да погледна, охо, порциите се нареждат и само след секунда ще дойдат при вас. Ами, приятелко моя, да ви благодарим още веднъж, да благодарим на всички нас и да ви пожелая здраве и на здраве!